Колегите, че Делян Певски също е говорил в кулоарите на парламента, нека да чуем и него. Кирил Петков в кабинета на Бойко Борисов. Думи от господин Борисов. Той няколко пъти повтори, че вижда близост между ДПС и Продължаваме промяната, Демократична България. Първо да уточним, мъжа не харесвам. Нали, това да бъде да се водиме, така малко звучи. Вижте, това лицемерие трябва да приключи, кой къде води. Малко взехме да ставаме като гаджета. Предполагам, че хората в този момент, които се събираме, не харесваме мъже. Надявам се поне всички да не харесваме. Аз не харесвам. Нали? Много е интересно това водене по кабинети, без кабинети. Колеги, ма ние работим всеки ден заедно. Те трябва да престанат с това. ДПС е част от това парламентарно мнозинство. Стига толкова. Значи в кой кабинет се виждаме? Виждаме се в моя кабинет, Кирил Петков идва. Аз хода в неговия, ходим при Борисов. Ма ние по цял ден сме заедно и вие го виждате. Стига вече, кой им спасява тук нещата винаги, като има проблеми с другите партии. Аз им ги спасявам. Стига толкова. Ние работиме заедно. Просто в правителството ние не искаме да участваме. Имали сме предложения за министри, за замминистри. Ние не желаем да участваме. Видях, господин Борисов лично ни покани. Отказахме му. Министъра на земеделието покани нас замминистър, наша депутатка, да му е първа заместничка, защото да оправи сектора, защото има много проблеми. Ние и това отказахме. Аз не мога да разбера защо се продължава тая тема. Ние не желаем да участваме в правителството, но в парламентарното място участваме всеки ден и сме балансьора в това нещо да се случват нещата. Те без нас не могат да се оправят. Защото искаме България да има евроатлантическо мнозинство, евросоюзско правителство. Няма да дадем на Русия България. Това няма да се случи. Има ли връзка в това спасяване? Господин Паевски, вие ли успяхте да ги избалансирате? Вие ли успяхте да ги избалансирате, за да стане така, че ГЕРБ да са готови да имат друг кандидат за външен министър, а не Мария Габриел? Това си е решение на господин Борисов. По тема правителство само те могат да се разбират. Това, което казах вчера, че е нелогично заради един министър в случая на външните работи да не се случи ротацията. Просто ПП трябва да го преживеят, че са го записали, че няма да получат този министър, защото не им се полага, защото ГЕРБ има само едно министерство и това е Министерство на външните работи. Господин Борисов, като лидер на ГЕРБ, може да реши кой да е министър. Ако той реши, Мария Габриел ще бъде премиер и външен министър. Ако той реши друг кандидат да сложи, ще го сложи. Това министерство е на ГЕРБ. Ако те искат в момента да нарушат всички споразумения и да вземат Министерство на ГЕРБ, това си е разговор между тях. Ако господин Борисов приеме, ще го вземат. Ако не приеме, няма да го вземат. Ако решат, че има ротация, ако не решат, няма да има ротация. Ако решат, че има избори, което също не е проблем. ДПС би се радвало на 2-1. Ние сме готови за избори, тъй че да ги направим, да видим как ще ни подреди народа.